Само чакам малко, че не съм почила въпроса. Една секунда. Ам, Първо, откъде да почна? Откъде го измъдри? Някакво няма нищо общо, разбираш ли. Това, че казах, няма да ти каже какво мислиш, защото все пак аз казах това. Не знаете, че аз мисля за нея това като него. Или като тебе. Това те разбираш ли? Разбираш ли? Питам те нещо. А, еми, да, значи не, аз лично там не съм казвала. Не знам, милион пъти, че не се обиждам. И аз си мисля, че нещо съм паднала ниско, защото съм казвам някой да си изкаже мнението, да не се не види. Хора за това да ми тоя, аз да не се не видя. И не аз съм тази, която е на ниско, защото ти си някаква, дето не говори много анонимно, но съм убедена, че наживо ми се правиш на добре. Някакво няма смисъл да видиш. Лично като някоя напиша. И просто няма никакъв смисъл, разбираш ли? Тук говориш това като аз нито анонимно, нито ето когато съм те наживо, с малко ти заспани вода зад мене. И значи пак ще ти кажа, че ти ще става казва в момента на английското, защото ми си казва, мога ми кажеш, аз си казвам, аз нищо не мога да ти направя, какво мога да ти направя, аре кажи ми, какво бе страх, какво можеш да ти направя? Аз мога да ти посина цялото тяло, ще остава белези цял живот, друго какво мога да ти направя? Аз вземи, нищо важно. Аз съм такъв човек, никой няма това, той има без причина, защото някой ще има лично мнение да го пия. Не съм такъв човек, разбираш? Просто ми кажи кой там си, коя си, какво си, що си. Аре те, мръзна вече да правя видео. Точно мръзна.